Справедливост за всички. Защото ако няма справедливост в една правосъдна система, то е заплашена националната идентичност и чувството на всеки един от нас, че е гражданин на своята държава. Ето защо вън от съдебната система на тези, които я опозориха, които посегнаха на нашата националност, на нашата държава. Сме тук на този дъжд да протестираме. Искаме правда. Искаме да се докаже това нещо. Защо се случи? Искаме този убиец отново да се върне там, където му е мястото. Успеем като народ да се противопоставим на това. Не урок, както ние си мълчим и чакаме всички останали да се вземат за граничната.